Лисиците излъгаха всички. Титлата е първа не само за Лестър, но и за италианския мениджър на клуба Клаудио Раниери. Медиите на острова изчислиха, че в клубната каса ще влязат поне 170 милиона паунда, а Фейсбук страницата на тима беляза ръст на последователите си с цели 540%. Звездата Джейми Варди бе поканил съотборниците си в дома си, за да гледат двубоя Челси-Тотнъм. Футболистите заслужено изпаднаха в луда радост след края на матча. И с дебрите на Дружба 2 същото прави и Никола Пенев, който преди 2 години решава, че лисиците са неговия отбор. На Лестър станах след прословутия матч с Манчестър Юнайтед, когато Лестър обърна от 1-3. Става въпрос за 2014 година, мисля, че октомври месец. Стана факт обрата 5-3. След края на матча си казах, представете ли си да стана фен на Лестър, така нататък. И след месеци, може би месец-два, вече се усещах как влизам в сайта на Лестър. Гледам юноши, 17 годишни, 19 и и вече се забавлявам много с тях. Лестър Сити направи най-невероятното постижение в историята на световния спорт. В ера, в която представянето е силно обвързано с бюджета за заплати, Лестър надви съперници, които плащат на своите играчи в пъти повече. Но Никола никога не е харесвал сочените за лидери. Виждаме в последните години какви баснословни суми се плащат за футболисти. По този начин, ако върви футбола, съвсем спокойно до година би могло и милиард да се бъде платено за някой футболист. Разврата в футбола направи така, че Лестър да може с лекота просто да изскочи отдолу и да си вземе титлата. Всеки фен има теория каква е тайната на успеха на лисиците и какво трябва да предприеме Раниери от тук нататък. Надявам се, че Маре ще бъде продаден, понеже аз го наричам money player. Нека се отиде в Барселона. Там изобилие от пари има. Лестър няма нужда от такъв тип играчи. На негово място просто да дойде атакуващ халф и може би един десен бек имаме нужда от такъв. Въпреки страхотната игра на Дани Симпсън онзи ден, нищо лошо за него, но просто качествата му не са за шампионска лига и цял сезон. На 15 май Никола ще види с очите си как любимият му тим вдига купата след мача с предишните му любимци от Челси на Станфорд Бридж. И усещането е превъзходно. И особено сега, когато знам, че на 14 и 15 май аз съм там с моята видеокамера, полувип гост от България, се чувствам прелесно. Феновете на Лестър у нас стават все повече, но Никола се гордее, че е сред първите, които повярваха в малкия отбор с голямо сърце. Говори ли според тебе след време за 2016-та Лестър шампион? Със сигурност и за мен за напред. Колко Пенев шампион.